Здравейте хора! За днес ще играме GTA 5 Online на PlayStation 4 и ако имате някакви предложения за някаква игра на PlayStation 4, можете да напишете отдолу в коментарите, но това клипче днес, извиняйте, беше направено, но имам два абоната, радвам се за тях, но просто изведнъж станаха 6. Влизам в канала на видео, колко гледани имам и изведнъж станаха 2 абоната и просто мен ме хвана шок, но както и да е хора, сега не знам къде отивам, нека да се върнем в града. Ще направя хора за малко пауза, за да идем до града, за да ви спестя време, защото погледнете колко съм далече просто. И не знам дали Манчо, моят приятел, сега ако се заклещих, не знам дали моят приятел Манчо ще влезне. Ето го и той, изчакайте да ви го покажа хора. Ето го, Манчо България, ето го. Да, не знам дали ще дойде, но по принцип той всяка вечер игра GTA. И си е купил доста хубава къща, за което му завиждам, той е милионер. Толкова богат, че можеше да си купи кола, ама той си купува мотори. И после чуч пари, вече няма ги тия пари. Можеше да си купи кола, ама той си преценя хора, той. Ето видите аз колко пари имам. Не знам друго какво да ви кажа, освен да направя пауза за малко. Да хора, ще направя пауза и след това ще пусна пак. Ще пусна състезание. Някакво състезание. Ето раце. Това е състезание хора. Сега ще поизчакаме, за да се зареди. И ето така изглежда моят герой. Изчакайте да ви го покажа. Ето го. Не знам. Малко е грозен, но какво да направя хора? Такъв ми се падна, такъв ще имам. И това е моята красива количка. Добре, влезнаха 4. Започваме толкова бързо. Супер! Меси. Чакай, как да видя колата? Да, кола, каква е? Чакай малко. Ние дори си плуваха, какво става? Омага. Добре, тази кола е бързичка, супер. Дано да не няма тунинг. Има тунинг. Чух му при битката. Има тунинг. Определено всички са тунинг. Да, всички са 100, аз съм само 42 омга. Те са 3 дружки и са апгрейднати коли, аз. Добре. Минавам тоя. Супер. Пич. Как ти е толкова бърза колата? Хора, то просто ще завърша на последно място, защото
Погледнете! До него сами не мога да го мина. И с апгрейд. Не знам, защо се опитвам да говоря на английски. Фо? Той беше зад мен ли? Така ли? О, да, аз съм си последен, хора. Омга. Кво ни чака? Кво? Чакай малко. Кво стана и чакай? Кво станало е? Винаги се на мен се случва. Добре, сега да не доспя. И още един не е успял. Как така, бе? О, не виждам. Оф, хора, просто ресим пис, тук съм последен. Абе, кой пуска това, бе? Какво? Чакай малко. О, мага! Чакай, това за първ път го правя. Чакай, не мога да разбера. Хора, тук съм на последно място, то си личи. Погледнете, чекпоинта не взима. Погледнете. Хора, това състезание ще бъде просто за забавление, защото виждате какво става. Винаги аз нямам късмет. Винаги. Добре, ето, погледнете пак. Добре. О! Не, бе! Чакай. На къде съм сега? Натам съм. Да, натам съм. Фо? Уоу! Това е... О, колко яко състезание! Оле, Боже! Трябваше май повече за силка. Не! Чакай! О! Колко е гадно! Фу! Не! Ай, стига, бе! Хора, колко е трудно! Да, хора, просто... Ще се опитам пак да го мина. О, супер, за сега е успешно. Добре, арте! Ама какво става? Как никой не е изгорял за сега? Хора, за кой ли път го правя? И пак не мога. Добре, сега. Аре! Открих Америка. Чакай, бе! Чакай! О! Това видяхте ли го, хора? Чакай сега, на къде съм? Окей. Добре, за сега е успешно. Но за сега, хора, да не се кефа. Хора, знам, че това видео е тъпо, но просто късмета ми е такъв. Пада ми се срещу някакви босове и аз някакъв тъпана. Това е музика.
Юпи! Чакайте. Добре, на тук са. Чакай, другите къде са, бе? Да не лефтнаха? Гледайте къде са хора, аз къде са. Погледнете. Динев. Чао, Марио, чао. Воу! Какво става, бе? Юбинг! Динев. Някой ще... Динев? Да, няма да бъда. Викам, няма да бъда само аз. Хора, надявам се да не ви е харесало клипчето, защото е тъпо и си заслужава дизлайкове. Хора, както и да е, надявам се да ви е харесало клипчето. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте за моят канал, пишете коментари и до скоро.